За 2 дена престой в НЕФ в бурса бяха направени почти същите изследвания, които тук отнеха 8 месеца. Здравейте, бих искал да разкажа моята история за това как 8 месеца в България така и не можа да се намери диагноза. Всичко започна с уж обикновен вирус, оказа се, че имам бактерия в кръвта, която уж успяха да изчистят, не намериха първично огнище, симптомите ми се завърнаха. Лекарите в България казваха, те ще си шумят, докато те се завръщаха с все по-голяма сила. Накрая се наложи да се прави PET скенер, който установи инфекциозно огнище между дебело и тънко черво, но вследствие на колоноскопията, която също установи и раздразнена лигавица на дебелото черво, не успяха да поставят ясна диагноза за пореден път и бяхме в режим на изчакване. Имаха съмнения за различни заболявания, непотвърдени, и казаха, че по-добре да се изчака как ще се развие инфекцията и на база на това да заключат каква диагноза да поставят. Това наложи да потърся Унимед за съдействие за евентуално диагностициране в чужбина, именно в Турция. Помогнаха ми във всички процеси, свързани с организацията. Организираха абсолютно всичко. От мен единствено се изискваше да си закупя билета за автобуса. Още от първия ден там се откри амеба, ентоамеба хистолитика, и веднага започнаха да ме лекуват с антибиотици и антибактериални венозно срещу амебиазата, като бяха направили за тези няколко часа и консултации с други специалисти, инфекционисти и така нататък. За 2 дена престой в НЕФ в бурса ми бяха направени почти същите изследвания, които тук отнеха 8 месеца. Диагнозата беше поставена, лечението беше осъществено в рамките на 1 седмица и ми бяха дадени от тях лекарства, с които да го продължа в България, както и продължават да поддържат връзка с мен онлайн. Така че на всеки, който се колебае, заслужава си, всяка една стотинка си заслужава, здравето е най-важното. Ако имате здравословен проблем, не се колебайте да ни потърсите. Вашето здраве е наш приоритет. Свържете се с нас още днес. Заедно можем повече.